Здравейте, хора! Аз съм Майнкрафт БГ и това е Don't Take Damage 3. Това е последната карта от Don't Take Damage, именно трета. И сега ще играем и ние, понеже доста хора харесват Don't Take Damage и ще играем и третата част, естествено. Започваме, като прочетем инфото. Allow Command Blocks, Find Button, Make sure you play 1 and 2 before this one. Играл съм на две преди тази карта. Намери бутона, така, тия команд блоковете са пуснати. Синглплеер или кръвта няма да работи. Добре. Enjoy. И difficulty на нормал. Така. Сега, ето кой е създал така картите. Картата. И картите, обзето да. Start in, make sure you in 1.9. Точно така, на 9 съм. There are 9 levels. Okay, let's go. Сега. Level 1, first. Може би те разкочи там, обаче това са 1, 2, 3, 4, 5. Охо, никакъв шанс. Някъде там. Тук мога да скочи. Не. Добре. Явно трябва да следим по някакъв начин. Първо тук. Е така. Ноп. Ноп. Няма как да стане. Окей. Ами. От тук. Нещо бело има там. Това е колбой със сигурност. От миналата карта знаем. Да, това е колбой. И как трябва да следим при това колбой? Неп, не е така. Добре. Имаше от другата страна. Ето тук. Не, няма да е тук със сигурност. От тук. Фак. Добре, тук явно е. Интересно. Трябва внимателно, много, много внимателно така. Чей. Е така. Фак. Добре, това ще бъде малко сложно. Опа, какво стана? Ще бъде малко сложно. Айде де. Имам идея как да го мина обаче. Сега, значи, идвам от тука с... Оп, че... Така, не бе. Така, айде де. А, yes. И сега... Някъде тук къде е бутона. Някъде е с тия дървета. Тука. Тука. Тук има някаква дупка. Ние не можем да отидем при нея обаче. Да влеем водата. Това е единствения вариант. Чайте само да изкочи. А, така. Значи тук ама е. Никаква идея, но мисля, че е тук. Добре. Нека влезнем от тук. Блубуп. Блубук. Аре де. Само да не се отдава, защото е лошо. Но. Yes! Level 1 complete. Level 2 Forest Code. Окей. От тук може да отидем там. Yes. Така. От тук може да скочим. Тук със сигурност. Тук можем да скочим. Тук можем да скочим. Тук може да скочим. Тук също. И сега. Е тук. Оп. Тук не можем. Е, там от трябва да отидем. Фак! Окей. Отново. Дьот. Защо? Лоша игра. Оп, така. Перфектно. Добре, сега трябва да го мина. Не може да ни го мина. Аз не съм нуб. Аз съм професионалист. Чакай. Така. И от тук там трябва да отидем. Та ще е малко сложно. Аре бе, защо? Не стане. Чакайте. Оп, лекичко. Така, това вече го знаем. Не може ли някъде другаде? Не може тук, не може тук. Не може да сме читери. Жалко. Значи трябва... Там със сигурност! Добре, защо?
Защо? Не. Моля, го бях паднал. Защо, бе? Фак. Стигаме бута. Гаден върлд. Така. Добре, може ли? Е така. Защо? Защо? Добре, доста интересно. Доста забавно. Ха-ха-ха-ха. Много забавно. Малко! Не оцелих бока. Окей. Easy game, easy life. Фантастик. Yes! Тука? Тука? Къде? Ето го бутона, yes! Това беше само левел 2, спокойно. Левел 3, Forest Drive. Forest Drive, подаш. Тук спокойно може да си паднем. Е, къде му е да бутона? Тук не може да паднем посмъртно. Това ме прилича на левел 1. Само че без абсолютно нищо, освен дървета. О, е го бутона! What? Окей. Доста интересно. Как ще успеем да се качим там, един господ знае. Но така има вода. Ама не вярвам пак да е във водата, защото ще бъде прекалено... Не. Как? Трябва да пробвам да кача там аз. Я, ако паднем тука. Видях колко е. Това е само за тол скъпан бутон да пукнеш там да пъде. Видях колко е. Хоп! What the fuck was that? Какво е? Fuck? Окей. Доста интересно. Забавно. Така. Окей. Чакай! Защо това капър съм? Защо, господи? Защо, господи? Защо ми го причиняваш? Чакай. Спокойно! Успях, всичко е наред. Всичко е перфектно. Така. Yes. От тук там няма да може да кажи. От тук, тук. Фак, ара бе, защо? Как успях да падна точно там? Аз съм идиот. Спри да ме убиваш! Бъгах мапа. Ай! Това ще бъде сложно. Много сложно. Окей, със сигурност е там бутона. Обаче, by the way. Със сигурност е там бутона, защото няма накъде да бъде. Сега, ако не е там бутона, ще поудя. Фак, това е как трябва да се мине това? Може би отгоре? Интересно. А може би отгоре. Yes. Не, от тук. Никакъв шанс отгоре. Добре. Очаваме не. Защо? Защо? Научаваме нещо ново. Така. Може би тук. Чакайте. Минавам го. Правя го. Това не е толкова трудно, просто трябва да... Чекай се. Господ. Чакайте. Да. Как аз трябва там да тук да отиде? Чакай, може ли? Да ми обясни. Никакъв шанс. О. Май. Fucking God. What the fuck? Why? Малко ще е сложно сега това, защото тук 5 часа аз успитах да стана тук, да обърках се вече. Не знам, супер, адски, много време. Отнема само един скапан джоб, поради причината, що е бъгнат. И когато пробваш да скочиш, по някой път запалва още докато си във въздуха.
Please, fix this motherfuckers. Сега. Идеята е лекичко е така да застанем. Ето тук в ъгълчето. И ето тук точно трябва да скочим. Ето така. Така, вече се опитвам да играя тази карта от почти 2 часа и още не съм минал този левел. Така че мисля, че ще е добра идея, ако този път не го мина, да читна. Защото не ми се играе още 2 часа, моля ви се. И не, един път успях да стигна до тука, но не. Фак! Не мога читна дори като хората. Ало, читс. А, ела, тука. Скъпан, моп, не мога пише дори. А, о, така. Сега. Трябва да читна, защото скъпаната карта е лоша. Е много лоша. Много лоша игра. И няма това да го мина скоро никога. Никога. Абсолютно никога. Даже мисля да направя така. Е така, оп. Е така, оп. И да пише set spawn. Не, как беше? Spawn point. Я да видим сега какво ще стане, ако умра. О! Yes! Фак! Окей, така вече. Така че вече съм по-съгласен да скачам. И сега тук. Внимателно. Фак! Добре. Продължаваме. Същия дух. Някой ден ще стана космонавт. Някой ден! Но това няма да е този ден. О! Yes! Ето, вижте, животът ни е улеснен. Fuck you! Скъпа на игра. И така дори не е улеснена. О! Yes. Motherfucker! Why? Добре. Това се забавно. Най-забавната игра, която съм играл. Най-забавният мап. Просто най-забавният мап. Няма. Какво да си говорим? Птичката за... Защо ли даде да страни? О, не съм бъгнат. Йей. Не съм бъгнат. Защо? Скапаняк! Защо не даде да страни? Тъпа игра. О, yes. О, fuck you! Защо? Защо не скачаш? И пак не съм бъгнат, yes. Защо, бе? Скапа на нещастна игра. О! Вой! Yes. Fuck you! Защо се забиваш? Като не знам какво в скапания ръб. Така, вече няма да се забивам. Yes! О, къде е бутон? Къде е скапания бутон? Къде е скапания бутон? Къде е скапания бутон? Пикая ти на скапания мап! Аз съм твърде сляп за тази игра. Гледайте. Вижда ли са? Не! Motherfucker! Добре, че го видях само ръпчето му. Как се... Готна игра. Левел 4 Молтайн. Окей. Ага. Аха. Така. Така. Лекичко. Много лекичко. Така. Тук има някое дърво. О. Скрито. Интересно.
Много интересно. Аз съм идиот, ако бях паднал, ще да се щупа. От тук може да скоча тук, но после ни... А. Така. Фак! Окей. Много яка игра. Добре. Оп. Може ли... От тук да скочи! Фак! Ох, как подскочи. Как подскочих на края. Баунс! Баунс! Така, че ето се... Малко, ето... Мога! Е! О, why? Why do this? Па, нега ния лап, който съм играл някакъв конфирмт. Може би... Е, там! О, фак ю! Окей. It's been a good day. Фак! Аре, бе! Why do this? Добре, че имам друга идея. Имам друга идея. От тука и тука... И така, ой! Кавай! Скапа на игра. Окей. О, ес! Така. Спокойно. Спокойно. Motherfucker. 3 часа по-късно. Ще се опитаме да минем отново това. Яко левалче. О, ес, вече добре. Свикнах му как се прави. Свикнах му. Обаче е малък проблема, защото тук не мога да джемне. Абе, защо бе? Скапа да игра. Лайо дойде с вече половин час. 1 час. Професионалист. Така. Сванах му цаката. Значи от тука, ако скочим тука и тука, ще може да се забием с главата надолу в скапания дърт газ блок. Фак ю, скъпана игра! Ой! Мамка ти, нещастна! Долнопробна скапана игра! Why? Why do this? Вече 2 часа се занимавам с скъпаната игра. 2 шибани часа! Окей. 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 Окей, то става бавиш! Къпана екра! Усещам как ще има монтаж. 3 часа монтаж. Why you do this? You fucking motherfucker game! Аз съм професионалист, давам думи. Мразя тази игра. Мразя я! Значи тази игра е най-яката игра в света. Просто нямам думи. Почвам да се побърквам вече. Господи! Не си го и помисляй да ме водиш на там. Защото тук няма излизане. Тук. Помощ! Помогли ми! Господи! Молец се! Побъркав се, така. Спокойно. Сега. Тука. Защо? Вече 2 часа. 2 часа, буквално тук, що видях и времето. Вече 2 часа и поне 40-50 минути. Игра тази карта и нямам просто думи. Просто нямам думи. Защо бе?
Защо бе, който си там създателя на тъпата щастна долнопробна хубава карта, която ма кара да режем от всякъде. И накрая няма да я мина, защото това е адски трудното нещо, защо паркур навсякъде трябва да сложиш. Мисъл, просто не можеш ли да си завреш скъпаната карта в там, където слънце не ограва и да тъси от... Значи, официално мразя паркур вече в скъпаната Майнкрафт. Официално мразя скъпан паркур в скъпаната Майнкрафт. Официално. Мамка му, скъпана игра. Yes! Yes! Fuck! Oh! Fuck! Господ е с мен, Господ е с мен, Господ е с мен и сега тук ще умра. Не. Не, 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 не. Spawn point! Скъпан spawn point! Защо? Това ще бъде най-трудния баба в историята. Повете! Айде! Окей. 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 Добре. Знаете ли ко? Е така. Fuck this game. Fuck this game. Fuck this fatty. Fuck this game. Скъпа на игра. Добре, това е невъзможно. Защо? Защо? Окей. Не! Как бе, как го прескочиха, каква е та игра, бе, защо бе? Знам, че играта не е виновна, знам, че аз съм виновен, но... Фак! Така, спам пон, спокойно. Спокой си. Фак ю! Гадна игра! Йес! Не знам защо ви се карам, но всичко е перфектно. Йес! Да. Да, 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 да. Внимателно. Ой! Не трябваше да, не трябваше, не, не, не трябваше да знам. Фак! Ще го прескочи. А, добре, прескочи се. Добре, лесно. Така, спокойно. О, spawn point. What the fuck was... Какво е това? Окей. What? Чакайте, какво? Значи, вижте нещо, като скочите тук, не можете да го ванете, обаче като шифнете и скочите. Вау! Holy shit! Да, не може, трябва да шифнете. Вау! Ико? Еко? Еко да направя качифна? А, то там е бутона. Ой! Why did this? Фака на игра. Хойя! Така, спокойно. Всичко е перфектно, под контрол. Хой! Motherfucker! Добре, чакай сега. Имам идея. Не, няма да се връщам там. Чекайте. Ето там виждам бутона даже. Чекайте. Айде. Ето, бутона е там. Обаче... Е така... Motherfucker, това е невъзможно май. Трябва по някакъв начин да скоча, аз не мога да го докосна. Или... Чекайте, как няма мога да го докосна? Неп, не мога да докосна. Вау, бас якото. Неката игра. Неката карта в света. Вау, колко... Нямам думи просто. Добре, как това трябва да се докосна тук? Ау! Разбирам. Ой! Не разбирам. Добре. Това не е дадено само така. За окрас. Тук е направено да се скочи.
Не да се скочи така, ама да се скочи. Мразя, просто я мразя. Не мога ли да се скоча и да си сложа бутона на... И така... Не, явно не. Добре, ами ако направя така... И ако направя... Не, добре. Интересно. Фак! Забравих, че не трябва да се връщам назад. Окей. Просто интересно. Аре бе, човек! Как трябва да го мина това? Ще побъркам. И със щит не мога да мина. Смятайте. Смисъл, for real. И със щит не мога да мина мапа. Аре бе, ще го натисна ли днеска, бе? Днес, ако може. Днес. Айде бе, човек! То проблема е, че май не може да се натисне. Това е най-странното нещо тук. Защото вижте, гледайте се. Я, тука. Екс! What the fuck? What is this? А, чайте бе. То хубаво тука не може скочи. Ама е така, е така, като се, е така. Не, никакъв шанс. То, фак! Защо съм толкова закат, бе? Защо бе? Защо бе, човека бе? Защо бе, бе? Ой, забравих. Не знам. Не знам как да го мина помощ. Тук има лава, тук има бутон, тук има... Добре. Забелязах нещо. Значи когато си шифнал тук и като скочиш и можеш да паднеш... Не, не можеш. Така. Така, да. И ако сложиш тук и отпуснеш... Не, добре. Колко бокса? Значи едно... 2, 3, 4, 5, 6 блока. Би трябвало това нещо там да мога да го докосна. Обаче, как? Може би така! Не. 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 Окей. Окей! О, чакай малко. Успях да видя какво има долу. Което означава, че имам шанс вече. И така! Yes! Oh! Oh my fuck! Това е абсолютно същата карта, обаче залита. Защо бе? А да настъпвам отново, този път обаче не съм минал тук, защото това е заледено. Означава, че тук трябва да се мини. Тука, сега трябва да внимавам като не знам какво. От тука спокойно може да се отиде. Не там, как ти иде? Много добър съм. Така, спокойничко. Ага, е тука. Ага, някъде може ли се отиде някъде, защото трябва да скочиш е там долу. Не. Отново чувам лава, отново чувам джъмп, всичко е перфектно. Спокойно мога да скочи тук. Не, не мога да скочи тук, добре. Втори дубъл. Интересно, че някак да скочи вече във водата. Което означава, че трябва по някакъв начин да отидеш на най-низкото. Което е точно ето тук. Аз съм малко тъп човек, съжалявам. Окей. Кажете ми рип. What the fuck? Окей, забавна игра. Забавна игра. Забавна. Бавна игра. Ако някой не е свано. Много забавна игра. Прекалено забавна игра. Нямам думи просто. Най-забавната, забавна, бавна игра в света. Сега. Аз съм видял! Тези писъци, толкова мъжки писъци, не сте чували никога. Нямам думи. Плис, плис, Айвана вин бомбон. Плис. Мадафак. What is this? Защо? Защо?
Защо това да пристига при мене? Защо точно при мене трябва да е? 3 часа по-късно ние ще спим. Добре, чайте поне да си сетнем с PowerPoint. Ето тук. Така. Motherfucker. Доста забавно. Много интересен левел. Някъде другите? Няма ли? Добре. Добре дошли в Ragecraft. Minecraft. Rager, му викат. Fuck. Окей. Много забавна игра. Забавността на тази игра е истинска. На този мап не игра. Защото постоянно казвам игра, а той е мап. Но да, както и да, съм малко идиот. Може би не малко. Много. Аз съм голям. Тъп. Аре, бе, почти там бях! Поне вече знам как да го направя. Не. Аре, бе. Знам, че ще стане някой ден. Ще стана космонавт. Обещавам. Много яка игра. Не, колко як мап. Аре, бе, човек, бе, защо го правиш, бе, днес, бе, дайди, бе, молеца, бе. Скапана игра. Ти. Yes! Господ. Спокойно, аз не съм читър. А, да, добре дошли в не знае, но къде. Сяботуна ще е на най-скапаното място в света. А, че умова от другата страна? Доста интересно. Сега... Защо ме карате? Добре, забавно. Много забавно, нямам думи. Вау. Да, много як бутон. Здравей, бутон. Къде си, бутон? Да, най-якия бутон. Къде е този бутон? Така. Може ли да го намеря днес? Днес? Тук? Добре, търсиме бутон. Търсиме интересен бутон. Интересен бутон. Аз тук интересен бутон не ви... What the fuck? Окей. Доста интересно. Не знам къде беше бутона. Аз съм хакер. Наречете има Minecraft BG хакера. Вау. А не! Защо пак този левел? Fuck this déjà vu, брат. Защо? Fuck. Окей. Доста интересно. Продължаваме с рейч, които на един и същи левел по различен начин. Така, внимателно. Може би пак от тука. Не, този път не е от тука. Вау. Да. Oh my fucking god. Къде пак сега трябва да отидем? Там няма как. Тука няма как. Там няма как. Къде има как? What the fuck? Тук е твърде високо за нас. Тука може би? След което тука? Не. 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 Окей. Продължаваме се. О! О! Аз съм голям идиот. Аз съм много голям идиот. Как ти е? Spawn point. Fuck. Добре, това има шанс поне да го мина бързо. Не бе. Айде бе! Чукната! За секунда. Слеша ме изкиви бутона да е тука. Ама ние няма... Може да паднем тука. Абе, аз съм много голям идиот, бе. Абе, аз съм наистина голям идиот, бе. Аз съм голям идиот. А! Чекай. Къде е тоя бутон? Откъм е да паднем тука? О, ес. О, е, професионалист. И от тука. О, ес. Така, доста интересно. Абсолютно нищо не бръмчи отвънка. Ако го чувате, се извидявам. Може би тука. О, ес. Така. И е тука. Добре, чакайте. Всъщност, аз имам идея. Чакайте. Така. Ето тук е spawn point. След което тук е spawn point. То не е ли направо долу или трябва да...
Не е направо долу, добре разбрахме. Интересно. Значи тука, така тук се сетваме с помпът. Фак! Окей. Може би. Може би ако дойдем от тука, е така. Yes! О, господ. О, господ. А, да, как това ще ми обясните, че е нормално и възможно, защото... Вижте сега. Аз съм тук. Окус. О, о, възможно, добре. Окей, окей, окей. О! Yes. Там бутона, видях го. Yes, level 6 complete. Skylands. Oh my fucking shitty god. Добре, надявам се клипът е харесал. Ако е така, дайте лайк и ще се видим в следващия епизод, в който ще минем това нещо, защото клипът стана вече 500 000 години, така че да. Айде, до следващия клип. Епизод. Goodbye.